Чувствал ли си се някога, че колкото и да работиш, парите никога не са достатъчно? Работиш, спестяваш, опитваш, а в края на месеца пак същото усещане. Пак недостиг, пак тревога. Може би проблемът не е в това колко работиш, а в това, което си научиш за парите още от дете. Всеки от нас се ражда в семейство с история, с убеждения, с модели на поведение. Някои от тях са полезни, но много от тях просто се предават. От родител на дете, от поколение на поколение, без да се поставят под въпрос. Родовите програми са именно това. Вярвания, емоции и поведения, които сме наследили. Не защото сме избрали, а защото сме го изсвоили още от малки, когато сме вярвали на всичко, което виждаме и чуваме. И те работят тихо, на заден план, без да ги осъзнаваме. Дори да не ги видим. Помниш ли изречение от детството, като парите не растат по дърветата, ние сме прости хора, не сме за богатство, парите се печелят с труд и мъка, богатите са лоши хора. Може би не са ти го казвали директно, може би просто си го усещал в атмосферата вкъщи, в начина по който родителите ти говореха за пари, в тревогата, която се появяваше в края на месеца. И малкото дете в теб е записало всичко. Парите са трудни, никога няма да е достатъчно, аз не съм от тези, които им върви финансово. И от тогава несъзнателно действаш според тези убеждения. Отблъскваш възможности, подценяваш труда си, харчиш преди да си спестил, не защото си лош или мързелив, а защото следваш програма, която не е твоя. Ето как изглежда тази програма в реалния живот. Имаш работа, стабилна заплата, но в края на месеца парите пак не ти стигат. Харчиш преди да си спестил, купуваш неща, които не ти трябват, после се чудиш защо. Или друг пример. Получаваш повишение, по-голяма заплата, но вместо да се радваш, започваш да се тревожиш. Дали ще се справя, дали заслужавам това и несъзнателно започваш да саботираш себе си. И още един пример. Имаш собствен бизнес, клиентите те харесват, но не можеш да вдигнеш цените. Чувстваш се виновен да искаш повече. Всичко това е програма за недостиг в действие. Програмата за недостиг се появява по много начини. Единият са мислите, като не мога да си го позволя. Това не е за мен. Парите свършват преди края на месеца. Или в поведението. Работиш много, но се страхуваш да искаш повече. Получаваш пари и бързаш да ги похарчиш. Имаш възможност, но намираш причина да не я използваш. И тялото, което никога не ни лъже. Когато програмата за недостиг е активна, тя се усеща физически. Като например, стягане в стомаха при мисъл за пари или сметки, напрежение в раменете, като да носиш тежест, която не е твоя, болки в кръста, свързани с несигурността и страха за оцеляването, постоянна умора, защото живееш в хроничен стрес от недостиг. Главоболие, което е причинено от свръханализиране и тревога за финансовото бъдеще. Тялото се опитва да ни каже нещо и когато промените програмите отвътре, тялото реагира. Усеща се по-леко и по-свободно. Мозъкът не знае разликата между това, което реално преживяваме и това, което многократно повтаряме. Затова думите имат толкова голяма сила. Ако всеки ден казваш «никога нямам пари», мозъкът ти вярва и действа според това. Но ако започнеш да казваш друго, бавно, постепенно, с повторение, мозъкът се пренастройва. Науката невропластичност го е доказала и това работи за всеки от нас. Затова вместо старото «никога нямам пари», «на мен не ми върви», «не съм от тези, които им върви финансово», опитай новото, кажи го на глас сега. Аз имам късмет, парите идват при мен винаги, когато ми трябват. Аз заслужавам изобилие. Имам достатъчно и имам повече от достатъчно. Парите са добре дошли в живота ми. Отворен съм за нови възможности. Повтаряй го всеки ден. Не трябва да вярваш веднага. Просто повтаряй и мозъкът ще свърши останалото. Родовите програми не са присъда. Те са просто модели, научени, предадени и усвоени. Това е лоялност, която може да се промени. Първата стъпка е осъзнаването. Да видиш програмата, да я разпознаеш. Да кажеш, това не съм аз, това е наследено. Втората стъпка е работата отвътре. Едно от нещата, което много ми помага в тази работа и със себе си и с хората, с които работя, това е рейки. Тя ни помага да видим какво държим и да пуснем това, което вече не ни служи. Меко
без борба и с любов. Аз не съм тук като някой, който е стигнал края на пътя и ви показва как. Аз съм тук, защото вървя по същия път и вярвам, че е по-лесно, когато вървим заедно. В канала ще намерите и безплатна медитация за благодарност към рода, за да започнете да освобождавате тези стари модели отвътре. Линкът е в описанието. Ако тази тема те е докоснала, абонирай се за канала и остави коментар. Разкажи ми, разпозна ли се в нещо от това, което споделих днес? В следващото видео ще говорим за родовата програма, за любов и отношения, как детските модели влияят на връзките ни като възрастни. До скоро!